Ebbene, mo sì. Здравейте отново, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се пряко от базата в Панчарево, столицата, където предстои да започне второто полувреме на дербито от 17-я кръг на елитната ни юношеска футболна група до 19 години между съставите на ЦСКА и Левски. Сините вече са на терена, готови за началото на втори отбор. Очакваме и армейците да се появят всеки момент. Какво се случи през тази първа част? 6 жълти картона, здрава битка, напрежение ви казвам, но с малко доза шанс. Сините поведаха с ДУСПА на дело на капитана Георги Александров. Хладнокръвно изпълнение в 18-та минута. В 28-та Асен Дончев с не толкова добра изява и на вратаря на сините успя да изравни резултата. Да спомена отново, че наш гост коментатор е отново Вили Вуцов. Аз съм Красимир Николов. Господин Вуцов, докато изчакваме отбора на ЦСКА се появи на терена, какво да очакваме в второто полувреме? Ами, вижте, първото по време беше доста показателно. Започна малко по-спокойно. Една грешка в защита на ЦСКА, която безмислена ДУСПА Левски поведе. Оттам стана една страхотна битка с, ако не се лъжа, 5 картона от 6 през първото по време. Ако са 6, аз не знам дали не са и повече. Станаха 6, точно станаха по при резултат между 1-0 и 1-1. ЦСКА като че ли малко повече така натиснаха, без да са направили супер натиск, но понатиснаха. Има проблеми Левски в дясната зона на своята защита, където там ЦСКА като че ли ги напипаха и така създадоха няколко главоболия, вкараха и гол. Много хубав гол там от страната. Да, верно, след грешки в дефанзивен план на сините, но така или иначе гол си беше заслужен, резултатът е заслужен. След гола като че ли позаспа пак темпото, понамаляха те битки, на наш език казано. Картоните не случайно намаляха. Нека да поздравим и съдията, че се справя изключително добре, страхотно. Страхотно съдийство и така страхотен професионализъм от този съдия, който на един момент, когато стане много тежки битки, повика двамата капитани да ги предупреди. Имаше едно положение в последните минути, жълт картон с авантаж, той пусна авантаж, даде го картона, когато му дойде време, когато спре играта. Така че поздравяваме съдията за първото по време, безупречен, направо отличен. Да го кажем се пак, Георги Николов, с асистенти Георги Тодоров и Георги Великов, делегат Умир Апостолов, излязаха и състава на ЦСКА вече. Очаквам всеки момент първия серийски сигнал за тази втора част. Ето го е него, започват сините, които са в състав на вратата с номер 12 Иван Топалов и пред него 15 Васил Сапунджия, 28 Богдан Костов, 3 Александър Маклев, 22 Кирил Киров, 88 Айван Ангелов, който вече е с жълт картон, с такъв е Радослав Гайдер с номер 26, Ангелов е с 88, 18 Йордан Георгиев, 10 Патрик Галчев, също жълт картон за сините, 7 Ремзини Джип и номер 14 Георги Александров, капитана и голмайстор за Левски, наставник Димитър Телкийски. При него на резервната скамейка са Цветенин Ставрев, Юли Подвързвачов, Виктор Викторов, Симона Игнатов, Драгомир Радев, Джан Хасан и Тодор Найден. За ЦСКА на вратата с номер 30 Кристиян Сотиров, 2 Крум Николов, 5 капитана Йоан Бауренски, 3 Симеон Чатов, 16 Кристиян Атанасов, номер 6 Емил Ценов, 19 Александър Александров, 22 Асен Дончев, 10 Росен с картон, номер 20 Даниел Иванов и номер 7 Андрей Йорданов. Наставника на червените Дани Моралес може да пусне още в игра Илия Шаламанов като вратар, Христо Радков, Цветомир Цанев, Мартин Аврамов, Марк Папазов, Иван Донец и Юлиан Илиев. Както вече разбрахте, няма смени в двата отбора. Аз поне очаквах, че може би Димитър Телкийски може да позасили и да съживи атаката, но рано е още все пак да кажем, че началото на второто полувреме. Добър. Да, далечен шут. Без добър опит. Аз приветствам всеки удар към вратата по проста причина, че няма как да влезе топката в вратата, ако не се стреля. Точно така. Сега някои моменти, сигурно, когато са двама на един или трима на един, е по-добре да подадеш, но при всяко положение, когато и както да подадеш, с пас гол няма да се вкара или с финт, а трябва да се вкара с удар. И затова всеки един удар, особено тези млади момчета, така или иначе, трябва да бъде приветстван. И каквото да си говорим, това все пак е бъдещето на народния футбол, така че добро и лошо това е, с което разполагаме.
Накрая сега продължавам да твърда една теза друга, която много хора се питат и си говорят. Аз твърда, че имаме таланти, само че не ги развиваме по правилния начин и губиме много в развитието, в някаква междинна възраст, там 13, 14, 15. Тук вече те трябва да са... Тук не трябва да са таланти, тук вече трябва да са почти подготвени футболисти. Пример давам Мартин Минчев от Черно море, който е фактор в отбора на Черно море, забелязан навсякъде. Прави ми впечатление, че добри такива изяви почва да прави Слави Шопов в Ботев, който аз познавам тия момчета. Те е набор 2001, 2002 и 2003, следа ги отблизо. И има много добри играчи. Дано повечето да се развият и ако не излезат навън, като поне да са водещи фигури в София, ще купове да играят по 8-10 години поне да играят на професионално ниво. Защото имаме нужда от таки. Аз съм категорично против карането на 1 кг чужденци. Грешка. Отново десният защитник на Левски е неадекватно състояние според мене. Не знам, може би търпение по края, но да... виждаш отново, че цялата ситуация е много елементарна. Без каквото и да е превъзходство, избутана се топката покрай него, той не може да реагира. В наказателното поле, там където посегна вече, просто повече имаше късмет да се спасиме, отколкото за отбора неговия да се спаси, отколкото той да реагира. Защото може и центриране да има, може и нарушение да има. Но ето го, даже виждаш от това положение, корнер, опасност, следва нов корнер. Една грешка води, пред вратата може да се случи всичко. Тия грешки не са хубави пред собствената врата. Футбол винаги, всеки един гол да стане, трябва някаква грешка да има. Въпросът е да не са толкова груби, да не са толкова видни, явни грешките. Отново сега центриране от тъгъл фудър за червените. Добре се намеси вратаря Иван Топалов. Тук бързо се изтеглиха сините напред и... засада. Ако играе с... Да, но изчака достатъчно време асистент рефера, за да ви дадеш. Той е правилно. Защитника на Левски изигра го по ситуацията. Ако остава да я пипне топката червения, 100%. Точно за това протестираше и Телкийски. Тя вече е друга ситуация. След като той е сби, той не участва. Сега отлична възможност за ЦСКА и номер 7, ако не се лъже, Андрей Йорданов. Най-чисто гол положение. Да. Първото чисто гол положение. Ето, сега събудиха се малко и привържениците на... по трибуните. Наистина пропуск голям за ЦСКА. Не са толкова много положенията, така че трябва да се възползва по най-добрия начин. Сега ето виждаме... Няма засада. Със сигурност няма засада. Да. Точно на линията бе Георги Тодоров, първи асистент, писа, че правилно решение, но беше сам, нямаше кой да го подкрепи. Не, той просто първото поемане трябва да е посока на вратата, след като той е в обратна посока, да. Той пое топката лошо към собствената си врата и вече всичко се притъпи. И после добре изигра ситуацията, като я запази, като запази ток. И, може би така, малко по-активно от първата част започват, но и така си мисля, поне от първите 15 на 20 минути, след това, ако има някакъв по-рисков, може би, да подходят и двамата треньори. Да, зависи. Зависи. Аз мисля особено, че щаба на Левски няма какво загуби. Левски е втори. Ако иска да става първи, трябва да победи тук. Трябва да е малко повече да рискува се. Ако стане трети, дали е втори или трети, знаеш, и Лески, и ЦСКА, Лески и ЦСКА никога не играят за второ и трето место. Така че, може би, ако трябва някой да прави някакъв риск, предвид на резултатите от предните мачове, които се получили и класирането, Лески, човека, който, отбора, който трябва да доволна. Да, тук е момент, уважаеми зрители, да ви анонсирам, че само след 3 дни има междинен 18-ти кръг в елитната юношеска футболна група до 19 години. Така че в среда от 14 часа отново в ефира на B1B Action TV ще може да наблюдавате двобоя между отборите на Черно море и Берое. Така, други два отбора, казахме, от добрите, от тези, които се опитват да играят футбол. В тази връзка само искам една забележка да направя, която според мен трябва... Доста хора има в управлението и на футболния съюз, а особено и на клубовете, които трябва да си гонат интереса. Тоя матч, примерно, аз не го приемам да е днескашния ден. Събота, преди да си играли отборите от първи отбор, който се беше и Славия и Черно море. И да ги няма най-добрите играчи, които са в първи отбор, които може да играят, може да не играят. Сега отново грубо нарушение, отново ще има жълт картон. Извинявам, ще прекъсвам, но отново страсти. Картона е за Йордан Георгиев. Той
първи за него, седми. Заслужен. Общо, да. Нека кажем отново, че е заслужен. Не, сега това, че той не го приема, си е негова работа. Но да, в тази връзка искам да цитирам и наставника на Черноморе Мартин Христов. Първия кръг Черноморе и Локомотив Пловдив играха по същото време, когато играха и мъжете на Черноморе. Безумие. Левски, да. Безумие. Аз от миналата година го говоря това нещо. Каква е файдата? Сега Левски, примерно Мартин Петков е един страхотен играч, който утре я играе с Тослави, я не играе. Ако не играе, какво се случва? Има две възможности, два избора да заиграе. Не играе там и като не играе тук, защо в този важен матч? Където мога да играе. Днес на матча Слави Черноморе и в двата отбора отсъстваха по трима души, които са в първи отбор. Аз мисля, че от тия 6 човека, които са в групата на първи отбор, няма да играят повече от двама, максимум двама. Айде, трети да има да някой да влезе. Ами другите трима, какво? Нито ще са играли в едните, нито ще са играли при другите. Защо? Когато този матч може спокойно да се играе на другия ден след мачовете на мъжете, да се съобрази. Те футболисти им трябват мачове. Тези млади играчи, не забравяйте. Те просто трябва да трупат игрови му минути. Трябва да трупат капитал. За тях капитал е игра. Когато не играят при едните и при другите, файда няма. Даже става антифайда. Сега добре разгърнаха тук атаката и прекрасно изпълнение. Греда е невероятно изпълнение, бих казал. Шанс за Левски тук, мога да кажа. Ма контузен играч, съдията пропуска тук, прави грешка според мен. Доста време. Другото нещо, това, което показва Патри Галчев, това, което виждам, явно, показва да, сериозна болка. Сериозно, да. Нямаме силомер на болката, но той доста време не гледа играта. Аз го наблюдавах, не е да седи да се... Да, да уточним, че Александро бе този, който нанесе тази топалка и нямаше шанс, бих казал, вратаря Топалов, просто... Късмет имаше, напротив, да. Имаше вратаря Топалов, да. Защото той не реагира. Късмет имаше, че топката като се удари от градата, не се опъти към мрежата, се опъти навън да излиза. Ми по-активно започнат червените. Определено. Да, радостното е, че няма нищо за Галчев, но си прав, че при положение, че доста време предстоя да падна на земята. А сега виждам, че има най-вероятно ще има и смяна в отбора на Левски. Поне се подготвя такава. На вкус на Галчев, но... Да, тук ще разберем, че ще има смяна. Ще напусне Патрик Галчев, така разбирам. Явно няма да бъде рискуван. С номер 19 виждам, че се подготвя Тодор Найден. Ще видим след малко. Най-вероятно ще замени, но... Видим тази атака сега. ЦСКА и поредена глуф удар за червените. Все пак се появява Патрик Галчев. Ако напуснем, определено ще има проблеми още повече телхийски, според мен поне. Аз не знам, аз не бих рискувал със смяната на Галчев. Не, може, аз го познавам това дете и наистина той има много качество и много потенциал. Със сигурност не е най-добрия момач, но в никой случай не е от слабите, не е в ущърп на отбора си, пак той е един от хората, които могат да вкарат гол. Значи, когато имаш човек, който може да вкара гол, да се лишиш при такъв резултат от него, малко повече е рисковано или повече... Хайде, бих да мога точната дума да кажа, може би... изненадващо такова нещо. Може и да не е той сменен. Ще видим. Чакаме. Мисля, че има друг. Някои пъти го споменахме вече, който доста опасности имат от там. Сега добро излезе. Добра работа на вратара. Да, Сотиров работа. Излезе и лови топката. Възможно сега за... Лошо. Изритването във вратарското изритване е лошо. Лови простете, ако не е Сотиров. Грешка. Сега много рисковано връщане. Късмет. Добре, че не очакваше такъв подарък. Нападателя в синьо. Да, ще има смяна в Левски. Очаквам точно така. Номер 19, Тодор Найден ще влезе. Да видим наистина Галчев ли ще бъде замененият играч. Минутата е 56-та. Най-вероятно сега може би ще бъде извършена смяната. Точно така. Точно така. Патрик Галчев напуска. Чухме мнението на Вили Вуцов, да видим каква е идеята на Мечо Телкийски. Аз не познавам и нямам претенции да познавам чак толкова добре, колкото тренера си познава. Накуцва мисля, че наистина може би не иска да рискува здравето. Може и да има някакъв проблем с това. Това, което виждам,
Мисля, че той се държи в областта на коляното. Ако е коляното, наистина не е правилно половинчата играчка. Сега засада бе вдигната. Абсолютно засада. Безспорно засада. Скачат феновете на ЦСКА. И да скачат, и да не скачат, значи искат друг правилник. По друг правилник да си играе. Засадата е... Точно там гледах, независимо, че от другата страна. Засадата... Два-три пъти преди това имаше спорни положения, които аз не иска да ги коментирам. Мисля, че трябва да се доверим. Но тук има засада, със сигурност. Понажежиха се страсти, да, от другата, да, страна. Определено. Мисля, че има достатъчно ЦСКА, нормално. Стюарди, такива, които да се справят с ситуацията. Но, както каза, напрежение, дерби е ЦСКА Левски. Аз също казвам, нормално. Ако го няма, значи не сме на матч Левски ЦСКА, значи сме на матч, примерно, между Мрамор и Буяк. Се убедихме, да, как въпреки така пандемията от коронавирус, как да се играе Интер и Лудогорец при празни трибуни в театрална обстановка, на никой не е приятно в такава ситуация. Сега отново страсти са на Жижика. Тежки страсти. Няма смисъл според мен от такива. Това е ясно, че горят в играта, но добра намеса тук на капитана Александров, така да избута съотборника си, който освен да го бъде декориран в жълто, не виждам друго. Мисля, че прибра картоните сега. Да, отказа се тук. Но... беше ги извадил и прибра ги. Втори номер от ЦСКА. Не знам има ли жълто в този номер. Не. Кроме Николов за сега без. А ще... трябваше да има една от малкото грешки на съдията. Мисля, че при Дуспада трябваше да му даде жълто карто. Защото той определено задържа футболист на наказателното поле с ръце, който е голва ситуация и задължителен жълт карто. Там получи само вратара за протестите. Да, абсолютно. Може би в началото на мача, знаете, че съдите малко са по-снисходителни. Да, да, да. Не, не може да го виним, че е направил някаква грандиозна грешка. Сега доста лош, балонно изсипване без никаква идея. Там нямаше как играч на сините, нямаше как да играе. Едва ли искал точно това да постигне? Да, лошо е центрирането, видимо лошо беше. Така, виждам, че се изнесоха доста по-предни позиции играчите на Левски. Очаквано, може би. Сега възможност за добра контратака. Отлично тук виза Кристиан Атанасов по лявото крило. Как ще центрира? Двама играчи са там. Добре бе свалена топката към номер 7 Андрей Йорданов. Забави се. Лошо пое. Той лошо просто е пое. Просто Андрей Йорданов лошо пое топката, кое по поем посока на вратата ще стане много по-опасно. Сега добро заставане на капитана Баворенски, както ти каза. Те и двамата не са бързи, така че стане едно надбягване между не толкова бързи играчи, в което... по-добре позициониране. Да, защитника беше в по-добрата си позиция и си запази позициите. Да, виждам, че и в лагера на ЦСКА има раздвижване на резервната скамейка, дали пък няма да видим и там смяна, но Дани Моралес, така поне видимо, спокоен, доволен излежда до момента. Но както и ти каза, ЦСКА са лидер, дори и при равенство, не мисля, че може да, така, да има сериозни сътресение при тях. Напротив, те равенството ще запази едни 5 точки разлика, които са много важни в този ситуация. Сега доста грубо влизане. Тук трябва да има жълт картон. Тук трябва да има задължителен жълт картон. Не знам защо, защо го пропускам. Мисля, че... тук така... ги помилва и двамата. А, двамата. Играча на Левски няма вина, че беше толкова грубо. Не, аз говоря, значи Георги Николов до момента да се справя прекрасно. Мисля, че беше близко до ситуацията. Не знам какви му са мотивите. Мисля, че този играч на ЦСКА има картон обаче. Последния картон, но по времето с дърпане с ръце беше негов. Така мисля. Номер 20 мисля, че от ЦСКА има жълт картон. Ако не се лъжи. Да. Ако на Даниил Янов, да. Има в последната минута за дърпане с ръце, имаше жълт картон, така че тук, ако беше получил жълт картон, ще се отправи късмета. Но... похвалихме да се да, на, си, да. Той може би и това иска да запази, все още да не ме. Той според мен видя, че има жълт картон и го запази. Което е правилното, защото мисля, и играч на Левски имаше преди това възможност да бъде. Изгонили се един, бъди сигурен, че отиде на тежки ситуации. Много спорно, не мога да видим. Така, спорно, дигнаха
Еми, не може да прецениме. Ние с тебе от тук, от нашата позиция... Мисля, че съдията беше на линията, така че трябва да му се доверя. Аз това казвам, че му дойдоха доста тежки ситуации на този съдия. Там футболиста на... А тя и обстановката е доста така по... Футболиста на ЦСКА там пред собствените си привърженици седи между ръба и засадата, между ръба и по-напред от засадата. Не мога да го прецениме всеки път. Сега Бобренски добре се измъкна. Аз приветствам това поведение на играча на ЦСКА, защото един път ще го пуснат, един път ще го спрат, един път като го пуснат на тия рискови неща. Това е добър агресивен подход. Аз предпочитам такива нападатели, дето да седат на ръба на засадата и ако могат да се опазат и да са, са перфектни. Ама седат на 3 метра от линията на засадата и да чакат, че са някакви светкавици и ще надбягат от толкова далечно разстояние. Сега отново играчът в синия на терена, мисля, че беше близко до ситуацията Георги Николов, надявам се. Не отсъди нарушение, може би и няма. Няма и претенции от страна на Лески. Ами да, вече можем да кажем 62-а и 3-та минута на двобоя. 18 минути изминаха началото на второто полувреме. Лески би трябвало, както си говорихме вече, че трябва да бъде човек отбора, който търси победата. На ръба на фала беше тази ситуация. Можеш иди на нарушение. Но хубавото е, че съдията пусна наистина така доста позиции, които да не накъса, защото матчът се предполагаше, че много може да се накъса. А няма смисъл, да, просто. А все пак трябва да се играе футбол. Само с борба и с битка няма да се случат нещата. Сега хубава атака, но до последния пас. Игра, не... Тук абсолютно не нужно, според мен. Аз знам дали има и нарушение. Той се бутна в защитника, двамата се сбориха. Да. Киров от Левски, но е загубена кауза, според мен, да атакуваш положение, че вратаря. Според мен беше обладял вече. Абсолютно. Има промяна в вътрешна промяна в играчите на Левски, излизането на Галчев. Други хора излезе на фланга, 18-ти номер, а 19-ти номер влезе там в ролята на 18-ти номер. Смениха малко позициите. Като че усетиха, че това е слабото място на Левски и предимно... Ми той, виж, той седи, изходната му позиция на Макрис е доста далече от човека, който е в неговата зона. Така или иначе, той позволява на спокойно някой да си поеме топката и да тръгва там сам. Той сам си вика дявола в къщата, като остава човек да получи топката и да тръгне да го атакува, кой е по-близко. Сега истина в момента, че пък има трима души в неговата зона. Но той с подвикване и с команди трябва да си нагласи хората. Да. Ето, виж колко е далече. Ето, той закъснява пак. Късмет, че спечели това един единоборство. Спечели го на път на не го спечели. Така да има малко повече игра с тези нарушения, никой не печели от... накъсването, както и ти каза на играта. Борят се. Просто всичките момчета се борят за себе си, за клуба, за идеята, ако щеш. И затова стават толкова... Матчът става толкова накъсан. Лошото е, че освен борбата, когато се вземе топката, искам да виждам повече футбол. Искам да виждам повече по-бързи пасове, по-точни, по-смели решения, тръгване на скорост, смяна на посоката. Малко тия неща липсват. Малко не е. И двата отбора не са супер окей. Пореден корнер за ЦСКА, второто по време доста изпълниха. И все как ще бъде центрирана топката. Грешка, голяма грешка на вратара. Голяма грешка на вратара. Аз... Доста неразчетено излизане тук. Изключително голяма вратарска грешка. На Иван Топалов. Но и решението на нападателя да бие то удар със всичка сила е също, според мен, не е... Трябваше верното решение. Заложи. Да, при опразнена врата трябваше да се опита по някакъв начин просто да насочи повече, да насложи повече концентрация в насоченето, отколкото в силата. Тя в празната врата ще влезе само, стига да е насочена. Не е нужно да влезе за всичка сила. Но не за първи път, мисля, че за втори или трети път увисва. Ако наразчетени са самодействите, да, в прецентрирането...
доколкото спомням, ти в предварителния разговор спомена и днеска, нали, така, макар че си лично засегнат, и гола на Черно море е станал след не особено излизане на добро разчетено излизане, но... Абсолютно, абсолютно. Много млади се имах. Номер 20 е син на един биш добър съдия варнески, Иван Кирилов. Това е неговия син, който беше в Ботев-Плоев. Познавам го добре, беше централен нападател, сега е преквалифициран, виждам средата на терена, добър играч, който така сериозно бъдеще, поне доскоро така се предричаше. Да. Непривична позиция средата на терена, старае се, но мисля, че може повече. Аз го помня от по-малък, като типичен централен нападател. Той е 2-2, също е 2-2. Ако не се лъжи. Още, че много такива играчи имаме, които ги слагаме в графата таланти и те си остават така, само таланти. Ами, защото Краси, виж, пак се отива на едни битки, на едни войни. Ето и днеска, виждаш, всичкото отива на битка и на война. Малко е футбола като решение, смисъл, отиграванията. Играчите се концентрират на 100% да не печелят, да не губят единоборствата, да са здрави и така нахъсани до край, да си запазат тила, по наш език казано, като влизат в единоборствата. И напред, когато вземат топката, когато трябва да измислят нещо, когато трябва да се придвижат, като че ли там се спестява, там малко повече си викат, абе сега, ако сбъркам, кой ще ме върне назад, ако сега да взема да излъжа то, пък ако ми я вземат. Там трябва малко повече самочувствие и малко повече спокойствие. Да, много насигурно. Не малко, много насигурно. Нищо, абсолютно нищо. Отзиви, които... И тук абсолютно нищо. Отново играч на Левски. Ремзин е джипер, да? Ако искаш даже да го коментираме, че и в постепенните атаки, значи двата отбора на 90% разчитат на постепенните атаки. Нямат опит за контратака, нямат за бърза атака. Сега, дали е бърза или е контратака, те са горе-долу едно и също. Контратаката, тя може да стане само бързо. Тя бавна контратака, няма как да се случи. Но дори в постепенната атака не се опитват примерно с 2-3-4 паса да стигнат до някаква ситуация. Задържат, разиграват, но в постепенната атака почти не намират някакво верно решение да направят. Една-две са такива добрите атаки, в които стават нещо след постепенната атака. Тук много хубав пробив на Киров, след това и удар на... Добра ситуация, удар е безобразен. Удар е поне 10 метра фаут. Виждам, че имаше и свободен съотборник. Можеше да комбинира с него. Сега имаш играш на ЦСКА. Имаше и други идеи, да. Аз поне доста така... За първи път ми се случва толкова играчи по терена и... Виждам, че сега се налага смяна. Тук дясно от нас също играч на ЦСКА напуска. Не от, бих казал, най-твърдите двубой, макар че има единоборство. Краси, много единоборство. Ние не ги виждаме, но на играчите, тия всичките влизани, тия всичките шпагати, това всичкото фърляне, това е на ръба на контузия и на самоконтузия. Както можеш да контузиш противника, така можеш да се самоконтузиш. Това мисля, че е Боби Костов. Точно така, Боби Костов е. Най-вероятно, втори играч. Държи се за главата, мисля, че ще се лъжи да няма кръв само, но мисля, че проблем е в главата. От 25-та минута на второто полувреме, виждам, че напуска Богдан Костов. Удара някъде в областта на слепоочието и под окото има отток сериозен. Има сериозен отток в... На негово място с номер 24-ти, Драгомир Радев. Каза, че е загубил съзнание от това, което чух тук на бързо. Не, неприятно, да няма на нещо сериозно. Играч от ЦСКА, който напусна, ще се върне на терена. И двамата с отбора са в момента. На този момент са по 10 на терена. Сега ЦСКА станаха 11. Аз поне очаквах Дани Моралес да реагира с някаква смяна, но поне на този етап. Явно е доволен от тези, които са. Той си ги познава най-добре. Някой път не е нужно да правиш смяна само и само да направиш смяна, за да вземеш. Сега е интересна ситуация. Нищо. Претендират Лески за високо, подигнат крак. Не бих казал. И сега има нарушение.
Има още 20 минути до края. Очаквам да още по-интересни моменти. Сега лошото, че Макри отиде в лявата зона и там вече става много опасно, защото този нападател там в дясната зона на атаката на ЦСКА е добър. И дано бързо да реагират със смяна от щаба на Левски, за да не има... Да, Радев застана на десния бек, колкото видяхте. Да. Това е заради контузията на Костов. А тя е извършена смяната. Да, да, вече влезе. Да. Номер 24-ти. Сега е възможно за Левски, но прекалено много се канеше, докато нанесе този удар. Йордан Георгиев. Така малко повече от 15 минути до края, уважаеми зрители на BNB Action TV. ЦСКА и Левски играят при резултати 1-1, след като сините откриха от доспел с гол на капитана Александров 18-та минута, Асен Дончев израми 28-та. Очакваме с Вили Вуцов и попадение през второто по време. За сега обаче предимно битка. Трудно ще падне гол, ако няма някаква много-много сериозна грешка. Просто двата отбора смята, че ще се затворят, са фърлили на 100% усилия в защитен план и на преден план просто не че не се стараят, но не им стигат силите да, и не им стига смелостта да рискуват нещо да направят. Виждам, че и трета смена, последна се приготвил за Джан Хасан. По принцип имаш именно причи, тук могат 6 смени да се правят, само че във второто по време на 3 пъти могат да направят. Значи сега Колески иска да направят още 3 едновременно или 4 смени до 6, могат да ги направят, но нямат право повече от 3 пъти през второто по време да стират. Сега интересна ситуация. И 2-1 за ЦСКА. Мисля, че има засада, но не бих казал. Бих се надървил с към това. Да видим. Номер 20, ако не се лъжи, Даниел Иванов. Точно той. Е в прегледките на своите съборници. 2-1 за ЦСКА. Ще останат, може би, съмнения. Не трябва много да се гледа тази ситуация. Много трябва да се гледа. Аз мисля, че там съдята награбен от публиката. Отново напрежение. Много се струва, трябва да се гледа цялото второ по време. Там този страничен мисля, че падна му се тежка засада. Истината е, че му е тежка задача. Да. Дали е засада или не, никой случай аз не бих взел категорично мнение от тук, от тази позиция. Ами, мисля, че сега очакваме пак Левски да отговори подобаващо и вече наистина да наблюдаваме агресивен нападател на футбол. Дани Моралес също подготвя смяна. Христо Радков с номер 8 ще влезе за ЦСКА. Да видим кой ще напусне. Отново добра атака до момента поне на червените. Ето е и смяната вече е факт. Христо Радков ще влезе. Минутата е 75-та. Уважаеми зрители, надявам се сте видяли спорната ситуация. Играча, който напусна за ЦСКА е Александров с номер 19-ти. На него място Христо Радков с номер 8. Виждам, че в синия лагер отново са готови за смяна, както каза и Вили Вуцов. Да видим дали ще направят, се възползват от правилника. Симона Игнатов с номер 4 е готов да влезе. Колкото познавам Дани Моралес, сигурност може би ще се опита да затвори играта при този резултат. Ето виждам, да, номер 11, Джан Хасан и Симоне Игнатов за сините. Сега ще
се появят. Хасан е полузащитник, Симон Игнатов е централен защитник. Аз мисля, че той ще влезе в ролята на централен защитник. Капитана на отбора на Левски ще отиде в атака. Ще има вътрешни рукади. Ето е двойната смяна за Левски. Влизат с номер 11 Джан Хасан и с номер 4 Симон Игнатов. Играта ще напуснат Йордан Георгиев. И мисля, че е Айван Ангелов, който е извън очертанията на терена. Да, и така както предричаме. Капитана на отбора отива в средата на терена, зад нападата, ще играе почти като втори централен нападател. Ще се разчита вече на по-дълги топки, малко по-на... Да видим сега какво ще измислят сините, тъй като те са на ход. Сега отново претенции в червено. Да. Претенциите са според мен основателни. Помогна си много с ръка защитника на Лески. Вярно, дракошета, ама топката той овладя с ръка. Нескопосаните действия с крака доведоха да игра с ръка. Със сигурност ще има недоволни, предполагам това винаги. Е, не, те в такъв матч, където има изобилство спорни положения, някой винаги няма шанс. Значи аз твърда, че продължавам да твърда, че съдята се прави добре. Да, дори да е допуснал грешка, сигурен съм, че не мога. Не може да се коментира само спортната ситуация при втория гол. Всичко друго е в рамките на правилата сега. Тук там е, той нека да си избере кога е картон, кога не. Кога можеше втори, кога не можеше втори, кога можеше първи на някой друг. Така нататък. Това са неща, които той сам трябва да определи. Но общо взето не разреши... Да, ти каза, когато трябва да се намеси, респектираш в началото. Да, не разреши да минат границите. Атака на Левски е по десния фланг. Тук добре се затворя. ЦСКА-то и нямат много идеи да като чули как да... Те не само сега. Аз мисля, че Левски като цяло доста им отсъстваха идеите в атака. В атака Левски почти нямаха нещо създадено като голова атака, като голова ситуация. ЦСКА посъздаде. Не много, но създаде ситуации, докато Левски в атака нищо не може да измисли. Сега се хвъзна играчите на Левски, но успяха да се приберат. Жълт картон задължителен. Капитана на Левски Георги Александров. Жълт картон. Според мен нямаше нужда толкова. Жълт картон задължителен, безспорен. Много страсти на терена, сега не коментируем. Ако не се лъжа, вече 8 станаха жълтите картони. Още един и на 22 номер от ЦСКА. Вече са 9, Асен Дончев. Еми ти, така още ли ни позначи, поне двуцифрено число картони. И надявам се, може да видим и червен последните 10 минути, но... Последния матч Левски и ЦСКА беше същото. Имаше 11 жълти и един червен картон. Първите, в вариант, първи отбори, мъжки отбори. 0-0. Тук за мен беше абсолютно ненужно. Такова... Ами, прегарят вече. Вече са, тук са на повече емоции. Негативният резултат, кръвта в главата при 180 пулс нагоре. Вече почваш да избиваш на емоции, което при всяко положение не е положително и за отбора. Нищо не спечели Левски с това фар. Прибраха се целият отбор в пенала. Е, си загуби и ценно и време, и игрово. Да. А да не говорим, че и този играч е вече на ръба на изгонването. Всеки един жълт картон може да се стане втори. Да, вече последни 10 минути на двубоя. Предполагам, ще има и продължение след тези картони и разправи. С малко ще разберем колко е то. Да видим обаче дали Левски ще отговори на удара на ЦСКА в тези последни минути и дали смените, които предприеде Телкийски, 4 на брой, ще имат някакъв ефект. Нека да кажем, че отбора на Левски също има горе-долу едни обективни причини, така да не е в най-добрия си вариант. По проста причина, че 3-4 добри футболисти бяха дадени в други отбори. Левия защитник, който беше национал на Левски от този сезон е в Царско село. Мъжки отбор даже мисля, че изигра 2 мача вече като играч на Царско село в първи отбор. Втория важен играч, който при всяко положение... Със сигурност има причини, които да... Мартин Петков, другия Мартин Петков отиде в Горна Оряховица, който трупа доста позитивни. Той е много добър играч.
вътрешен полузащитник. Много, много перспективен, много млад играч, но аз мисля, че даването му в Горна Оряховица само с една единствена, нали, цел и посока, че преотстъпването му дава шансове да, играе редовно, да се върне вече като до година като основен играч. Не вярвам, че някой смята, че мога да даде в Горна Оряховица само и само да се развие. Неговото развитие е по съвсем друга посока. Минало да израсне, както каже ти, да, да се завърне. Така че тези са важни играчи на Левски. Предполагам, че ръководството е преценило, че, нали, да, класирането е хубаво, важно е да се напред, но по-важно е тези играчи да се развиват. Както и самия Мартин Петков, другия Мартин Петков, който е 2002, който е страхотен нападател. Аз него го познавам, той е топ талантите на нашия футбол и се надявам, че до една-две години ще е основният нападател на Левски на първи отбор. Да видим колко остана до края. 82-а и 3-та минута вече сега. Тук поне малко странно за мен ръководството на Левски напусна малко преди края. Еми, трибуните. Да ти кажа, не се вижда Левски как ще изравни. И аз мисля, че хората с така... не иска да призикат. Аз го приемам това нещо. Не иска да призикат публиката. Да, ти поне си го усещал. Напрежението. Напрежението е при всяко положение видно. Няма смисъл това нещо да се случва. Така, можем да кажем, че равния резултат би бил по-реален с оглед на това, което се случи до момента, или ЦСКА заслужено води? И да, и не. Може би като общо положение, като да, ЦСКА без да прави много повече опити, поне посъздаде нещо. Левски нищо не създаде, нека да сме честни. Една глупава грешка за Дуспа, която ЦСКА направиха. Левски в офанзивен план, за да победат и да вземат нещо от този матч, трябваше нещо да направят. Те малко направят. Сигурно ще попитаме след края на двобоя господин Телкиски да видим какъв бил замисъл и какво се е променило. Може би тези две принудителни смени да имат някакъв така отрицателен ефект върху представянето на сините. Ще видим. Ни, може не изключваме. Както и ти каза, че доста играчи, които... Ние не изключваме възможността. Това ще я да кажа. И това да са възможности на отбора. Все пак ЦСКА е първи и е добър отбор. Играеш колкото противника ти разреши. Когато да. Не ти разреши противника, не можеш да го надиграеш, не можеш да бъдеш по-добри. Може би и това е основната причина. Трудно. Аз почти не видях по входа на матча играч на Левски с топка да преодолее играч на ЦСКА, да създаде някакво преимущество, да създаде някаква ситуация. Нещо да се случи. Аз лично не видях такова нещо. Може би да съм така пропуснал някъде някаква ситуация, но ако нещо се е случило, то е много малко. В момента сещаш, че голяма част от сините фенове едва ли споделят мнението ти на тези, които наблюдават във войска. Аз не ги упреквам. Това са възможностите, може би, на тези играчи. Ние другото нещо. Виждаш, ЦСКА не е малкото нещо. Напипаха тук първото по време слаби, и след, място, да. Дясната зона на защитата и сътвориха там атаки, сътвориха опасности. Аз не можах да видя слабо звено на ЦСКА по проста причина, че Левски не го видях някъде да това нещо, да използва такова нещо. Виж, факта, ти сам си се отговори на въпроса. Факторите в Левски дойдоха, уважиха отбора и момчета, но си тръгнаха по-рано, според мен, по една единствена причина, че не виждат как му нещо да се случи в този матч. Да, виждам, че картоните вече са закръглени на 10 жълтите, по 5 за двата отбора. След като и Христо Радков получи преди малко. Много картон, много нещо. Това е пас, който... 5 минути до края на двобоя. Така... Безумен пас. Това трябва да се средочат играчите. Това трябва да са техните неща. Не дали ще спечелят всяко едно единоборство. Това е просто такъв пас, който трябва да... Последни минути трябва да имат инициативата. Трябва да държат топката. А паса е директно в тъч. Това са неща, които трябва да се работи и да се гладат. А тук разбирам сега от делегата на БФС Людмир Апостолов, че ще има 3 минути добавено време за второто по време до края на двобоя. Сега отново рисковано върната топка. Този път Топалов успя да изпревари нападателя на ЦСКА. Както и ти каза, не се вижда как Левски може да издръгне. Няма, даже виждаш, няма и натиск. Даже няма ги и хората, като количество ги няма хората. Ако Левски иска да изравни, трябва поне даже да, на ръба на риска, трябва да се изнесе доста по-напред и да създаде нещо. Като обратно на това, ако гледаме играта, по-голямата част се провежда в по-близо до вратата на Левски, отколкото по-близо до вратата на ЦСКА. То
Тоест потвърждават фактовете, че е най-добрата защита на нападението. В случая топката е по-далеко от тяхната врата. Ми да, и виж къде държат топката на гол линията. Това, все пак нищо да не се случи, а от ето ще държат. Няма, ще, виж колко най-далечния, най-предния нападател на Левски е на 60 метра от вратата на ЦСКА в ситуацията. Вече се изнесаха към център. Но както кажеш, много бавно, много мудно става всичко. Ами, предвидимо, няма идеята. Няма и в постепенната атака, няма и даже ако щеш, нали, поне да контролира трайно топката, да си я подадат 7, 8, 10 пъти. И това го няма. Ма, напрежението ли е, що е, не мога да кажа. Поредно нарушение. Сега да видим Левски обаче какво... Дали ще измислите изобщо нещо? Сега са групирани и Левски нямат как. Одономес. Той това е безсмислено нещо. Вижте, няма какво се случи. Тук трябва да има някаква идея, нещо. Някой трябва да тръгне с топката, да побърза някъде, кощеш да изнесе на фланга нещо. Това за първи път е някаква трайна атака и доидва до някакво нещо в наказателното поле. Това е едно от много малкото отиване в наказателното поле за Левски. Бих казал опит за удар. Подаване. Ми, да, но пак е някаква положителна атака, но те много са малко. Аз мисля, че не са повече от 2-3 за целия матч. Твърде малко, да. Наистина ще бъде интересно как ще отговори Димитър Телкийски. Предполагам и той си има необходимите причини и варианти. Отскоро е с отбора. Може и да не ги познава достатъчно добре. Може да и той да му трябва малко време да навакса. Абсолютно, да кажем, че втори лошото матч е, че, лошото е обаче, че времето си е напред. Има много малко до край. Те момчета, повечето от тях, 2001 си отиват от юношския футбол и влизат директно в мъжкия вече. Трябва да нахуят в мъжкия футбол. Към 88 минута, още 2 минути от редовното и 3 продължения, около 5 игрово на разположение на Левски да... Добре играе. Единият централен защитник на Левски е доста стабилен. 15-ти номер е доста стабилен играч. И другия централният защитник, който започна матча, също беше много така стабилен и сигурен. Сега влизането на нови играч на Симоне, малко като че ли така дебалансира. Не мога да се включи добре в матча. Той също е млад играч, 2002, по-малък. Но, знаеш, такива мачове някой път може да се включиш, може да не се включиш. Аз не казвам, че играе слабо, но просто има малко по-голяма несигурност. Да, и докато напипа ритъмът във времето, че тече. Просто такива смени трябва да са много бързи, бързо адаптивни, да може да има някаква положителна промяна. Но тя цялата защита на Левски се така... разфасова, бих могъл да казвам, но виж, макар и десният защитник отида отляво, контузи се Костов, който беше титулярният ляв защитник. Нов играч влезе в дясната зона на защита и централният защитник и десният защитник влязаха допълнително. Така че нормално да има лек дисбаланс в организацията на защита на сините. Вече сме последната 90-та минута. Господин Вуцов, някакъв коментар така за този сблъсък между ЦСКА. Голяма битка, голямо желание, голяма воля за победа. Аз поздравявам и 27-8, колкото са играчите, които влязаха. Всички се бориха, всички се трудиха. Нямаше голямо качество, нека да сме честни. Не ги обвиняваме и не ги съдиме играчите, че не са играли кой знае колко добър футбол, но поне зарядаха са при всяко положение. Предполагам, че харесал на нашите играчи. Поне едни млади момчета, които показват нещо. Мисля, че повече трябва да им се дава шанс. Аз съм убеден, че с 100 заряд и 100 хъс в първи отбор, ако влезат повечето от тях, няма да са по-лоши от половината чужденци, които идват. Така аз, както им викам, от време на време на една част на бежанци, които идват в нашото поле. Наистина ти казвам, че има отбори, сега не искам да обиждам никой, да казвам, ми по 7-8 чернокожи играчи, които идват и след един сезон ги няма. Кой ги води, как идват, защо идват толкова много? Каква е ползата? Каква е другото, точно така. Каква е ползата да ги развиваме тия хора? По-добре да си развиваме нашето, ние после викаме, ми нямаме. Ми няма откъде да имаме. Няма откъде да ги имаме. В младежкия национален отбор и финалския национален отбор трябва да играят все наши момчета, които е тук да са някакво ниво. Тук беше голяма засадата. Тук беше учебадна засадата. Да. Не знам какво му стана на този съдия, но тук беше учебадна засадата. Не знам нещо за спали, какво му се случи. Не знам за гола, но тук засадата беше чудовищно голяма. Що за спа? Тактическа смяна. Сега аз никой случай не крия пристрастията си към Левски. Ако някъде съм коментирал някъде в полза повече на Левски, то е... извинявам се, но
гледам да бъда максимално обективен. Като игра и като оценка за играчите, безспорно гледам да бъда обективен. Не гледам да бъда субективен и да гледам посока само едната, на която на мен ми е угодно. При тази ситуация ти спомена в началото на коментара, че ЦСКА при една евентуална победа, така да не казвам, че си бетонирано. 90%. Виж, приедно ще има големи... Много е важно и друго нещо, да знаеш. Има един момент, където може няколко играча да бъдат качени в по-горни отбор, да пратят. Да, хубавото е, че трансферния прозорец сега затвори. Видяхме, аз казахме, един играч, супер играч на ЦСКА Смоленски го няма. Но може да се вземе решение да се налагат някои от по-малките. Зависи. Политиката на клубовете е много важна. Аз гледам няколко отбора, така след нова година вече залагат все повече, когато нямат някакви крани. Септември един от тия клубове, дето и миналата година беха един много добър отбор с възможност за първо место, но след нова година изпратиха 3-4, които бяха тогава по-големите в други клубове и заложиха на по-малки. Дали правилно, дали неправилно, ние не сме хората, които трябва да правим анализи. Дали. Но наистина, че по-голямата цел според мен е тук не бива да бъде класирането, а трябва да бъде обиграването на тези играчи и техната перспектива, появяването им в професионалния футбол. Край на матча. Аз изключително благодаря на Велислав Вуцов за професионалния коментар. ЦСКА победи с Левски 2-1. Радост за червените, мъка за сините. Сега ще чуем след малко и двамата треньори. Господин Вуцов, надявам се с някакво следващо издание отново да ни гостувате. С удоволствие. Аз поздравявам всички играчи на терена и мисля, че сега трябва да покажете и след матча ферплей, да бъдат така джентълмени, да няма конфликти, да няма такива неща, защото ето се виждаме една ситуация, която може да сложи. Не бива. Мисля, че страхотно се държаха момчетата. Трябва да запазят този тон и след матч. Да, и победителите си победители, победените са победени. Живота и футбол продължава, ще имат пак срещи помежду си. Дали на ниво Левски и ЦСКА или на ниво други отбори, това вече е друг въпрос. Надявам се. И аз още веднъж да повторим резултата. 0-1 на Александров в 18-та минута, Удуспа 1-1, Дончев в 28-та и победното победение на ЦСКА отбеляза Иванов в 74-та минута. Наистина напрежение. Дерби е все пак, макар и при 19-годишните. ЦСКА победи Левски с 2-1 и се утвърждава на първото място. А след като видите най-интересните моменти, очаквам и коментарите на двамата треньори. До мен вече е наставникът на Левски, Димитър Тилкиски. Господин Тилкиски, Левски загуби този матч. Резултат явно няма да се доволен от играта, доволен ли сте на вашите момчета? Ами като цяло мисля, че първото по време така ЦСКА почнаха по-агресивно. Повече желаяха победата. Мисля, че първото по време отстъпахме. Може би последните 10 минути, така 15 на първото по време се поукопитихме и почнахме да искаме да играем това, което можем наистина. Направихте и 4 смени. Доволен ли сте от това, което се опитахте да коригирате? Еми нормално, защото имахме някои проблеми. Едното момче го удариха, така че щом не сме победили, значи не сме доволни от това, което сме искали и сме замислили за матч.
Така, все пак видях на няколко пъти, знам, че не искате да коментирате, предполагам, съдейството. Няма смисъл, не. Така, какви са целите на Левски? Вие сте втори официален матч, предполагам, като футболист бяхте много амбициозен и като треньор, сигурно. Целите най-вече да помагаме на те млади момчета, да колкото може повече души да внедриме в първи отбор. Това е за мен. Нали, хубаво да се играе за победа, но не на всяка цена. Победа трябва да се постига с някаква игра и с неща, които са чисто футболни. Благодаря ви. Пожелавам успех на Левски, на Димитър Телкиски. Сега очаквам до мен тук и Дани Моралес, наставника на ЦСКА. До мен вече предполагам щастливия наставник на ЦСКА Даниел Моралес. Честита победа, господин Моралес, в дербито 2-1. Сигурно сте доволен. Виж какво краси. Винаги клуба, ръководители, най-вече момчета се зарадва за тази победа. Това е голям съперник, това е голям отбор, те децата се борят. И както аз много ми зарадва, че те се борят за едно място в мъжкия футбол и най-вече показа характер след дуспата да обърне матч. Радвам се, че този отбор на ЦСКА, който имам привилег да ги водя, е отбор, който се опита да играе с футбол. Както се коментира с тебе и преди, важно не е само тази победа, важно как ще завършим първенство. Важно тези деца какво са научили от мене за бъдеще. И ако само говори само за една победа, за самочувствие, за срещу Левски, големия съперник, ехо, приятно е. Но най-много ми зарадва се, че се раздава до край, показа характер, показва футбол елемент, където ще им трябва за бъдеще. Все пак обаче ЦСКА така, с тази победа доста така сериозно си така, утвърди на първото място. Още по-дигате летвата, трябва да надграждате постоянно. Това е начин, по който ние и ръководители ЦСКА и нашия Пауло Кардозо иска да надграждаме. Еми, ако един ден и го питаш един треньор, какво е най-важно? Да се изгради отбора или победа? И ако той ти отговаря победа, означава, че той само иска да побеждава. Аз иска да надграждам. Да изграждам, да надграждам футболист за ЦСКА. Тези деца тук има много неща, където им трябва за бъдещето. В ЦСКА и в друг отбор, те трябва да се научат да играят правилен футбол. Аз благодаря на Дани Миларес, пожелавам и успех в бъдещият двобой. Това беше наставника. ЦСКА победи Левски с 2-1 в дербито на 17-я кръг в елитната футболна група. Двобой, което наблюдахте пряко в нашия ефир. Не пропускайте и в сряда от 14 часа Черноморе срещу Берое. Отново от елитната юношеска футболна група, пряко по BioMBA Action TV. От мен и от целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма. Thank you.